Искам да благодаря от името на жителите на община Берковица за отправената покана към нас да бъдем партньори в проект Джогъл. Разбира се, на кмета на Коиндичи, че се спря на един красив туристически град в полите на Стара планина, който град може да предложи културен, религиозен, туристически и зимен туризъм. Затова отправим покана през следващата 2014 година всеки един, който желае да види красотите на град Берковица в Република България, да заповяда. Сърдечни благодарности към организацията и добрата подготовка на днешната конференция, тъй като наистина всеки един от нас може да сподели добри практики, всичко, което е направило на територията на неговата община, какви проблеми и разбирате действията за преодоляването наистина на престъпността на територията на общините ни. Отново отправям благодарност към колегите, които отправиха покана към нас. Убедена съм, че проектът ще има много надграждащи проекти през следващата година, в които ще има нови теми и нови добри практики, които да споделим всеки един от нас. Затова искрени благодарности към организаторите и към община Коиндичи. Благодаря ви.